Boldtime – официален вносител на елегантни и дизайнерски часовници. В света на часовниците съчетаването на изящен дизайн и техническа перфекция често дава един от най-желаните аксесуари и бижута. Boldtime с гордост обявява своето партньорство с 10 бранда ръчни часовници Orient, Orient Star, Sergio Tacchini, Santa Barbara Polo and Rocket Club, Daniel Klein, Lee Cooper Original, Cortebert, Free Look, Bigoti Milano, като официален вносител и техен представител за България. Ние предлагаме богат асортимент от стилове, вдъхновени от мода и иновации, които отразяват най-високите стандарти на качество и изтънченост. Boldtime е водеща компания в областта на вноса и разпространението на дизайнерски часовници в България. Нашата цел е да предоставим на нашите партньори и клиенти най-новите и най-вълнуващи модели от световно известни марки часовници. С стремеж към перфекция ние сме изградили репутация на надежден партньор и винаги надминаваме очакванията на клиентите си за качество, цена и обслужване. Сега накратко ще ви представим всяка марка и нейният стил, а в следващите видеа ще ви разкажем в повече подробности за отделните марки и техният произход, история и ценност. Orient поразяват света със своята уникалност, посвещавайки се на създаването на най-добрите часовници на пазара. Уникалността в дизайна върви ръка за ръка с шедьоврите, които Orient представят. Усъвършенстваните технологии за прецизна изработка, съчетани с автентичност и качество, дават началото на нова ера на механичните часовници. Има марки ръчни часовници, които оставят отпечатък от времето на своето създаване и до днес над 70 години стремеж към естетика и безкомпромисно качество в ръчните часовници. Дизайн, надхвърлящ желанията и убеждаващ с практичност. Техните модели са истинско удоволствие за очите, като същевременно са изработени от здрава система, поддържаща тази наслада за поколения напред. Това са феноменалните часовници Orient. Orient Star дебютира през 1951 година. Името изразява целта за създаване на часовник, който засенчва всички останали в вселената на механичните часовници. Марката Orient Star продължава да оправдава името си и да завладява ентусиастите на часовниците по целия свят с истински механични часовници. След сътрудничеството с Epson Corporation в продължение на повече от 20 години, двете компании официално обединиха бизнеса и експертизата си през 2017 година. Днес усъвършенстваните прецизни технологии за обработка и довършителни работи на Epson се комбинират с страстта на Orient Star към автентично качество и майсторство, за да стартират нова ера на механичните часовници. Серджио Тахини. Началото на модният бранд се поставя през 1966 година, когато известният италиански тенисист Серджио Тахини създава компания на име Sandisk Spa, която по-късно преименува на себе си. Часовниците Серджио Тачини се отличават със страхотен и впечатляващ дизайн. Безспорно са подходящи за тези, които следят модните тенденции, обичат спорта и искат да изглеждат стилни в ежедневието си. Безупречни са както във външния вид, така и в производството им, спазвайки високи стандарти за качество. Имат няколко колекции, подходящи и за мъже, и за жени. Santa Barbara Polo and Rocket Club. Santa Barbara Polo and Rocket Club е най-големият и най-активният поло-клуб в Съединените американски щати. Създаден е в Калифорния през 1911 година, като това го прави един от най-старите клубове. Марка, която се основава на спортния начин на живот, разбира се вдъхновен от полото. Под името на марката Santa Barbara Polo and Rocket Club можете да откриете аксесуари като часовници, очила и бижута. Колекциите им са вдъхновени от елита и луксозният живот. Произвеждат и предлагат модни аксесуари с изкушаващи дизайни, залагайки на висококачествени материали. Daniel Klein. Световната марка Daniel Klein започва своето развитие през 1973 година. Навлизайки в часовникарската индустрия през 1988, успешно може да се твърди, че се е превърнала в популярна глобална марка.
Daniel Klein, компания, разпространила дейността си в над 80 страни по света. Продуктите им привличат вниманието на потребителите с оригиналност, качество и достъпност, а мотото им е мода за всеки. Daniel Klein отразява времето на новото поколение, което не се страхува да изрази своята индивидуалност. Можете да откриете мъжки и дамски часовници за всеки стил – класически, елегантни, модерни, спортни и така нататък. Някои от най-известните им серии, привличащи погледите, са ексклузив DKLN, Smartwatch, Premium, D-Kids, D2 и тренди Daniel Klein. Ли Купър. Ли Купър е известен и разпознаваем бранд, чийто основен девиз гласи: посветени на денима, верни на стила. Приключението започва през 1908 година в лондонския Ист Енд. Ли Купър се утвърждава като предпочитана марка за рок звезди и фенове по цял свят, здраво стъпили върху глобалното пространство на денима. Продължава да се развиват повече от 100 години в над 70 държави. Часовниците на известната марка са важна част от компанията и като такива безспорно поддържат високо ниво, с което да се насладите на качеството и разнообразие. Часовниците на известната марка са важна част от компанията и като такива безспорно поддържат високо ниво, с което да се насладите на качество и разнообразие. Дизайнерските колекции с ненадминато богатство от модели, изработени от висококачествени материали, цветни и разнообразни, точни и на добра цена. Ли Купър винаги биха били най-добрият избор. Ли Купър Original. Марката е насочена повече към хората с активен начин на живот и спортисти. Отличават се с това, че имат 10 атмосфери водоустойчивост и не се влияят от метеорологичните условия. С интересен и модерен дизайн на конкурентни цени, часовниците Ли Купър Original са тези, които клиентите ценят най-много и тази категория. Многобройни отзиви показват, че те са избрани с нетърпение от любителите на гъвкавия и вечен стил. Нашите клиенти се възхищават на часовниците Ли Купър Original и с удоволствие ги използват в ежедневието си. Кортеберт. За първи път на българският пазар. Сред разнообразието ни от оригинални, качествени и ръчни часовници, вече може да откриете и моделите на известната швейцарска бутикова марка Кортеберт. Тяхната история започва през далечната 1790 година в швейцарското градче Кортеберт, а моделите им бързо набират световна популярност. Известни са най-вече с високото качество на продуктите си, като дизайнът на моделите им залага на елегантната бижутерийна визия и включваща и дамски модели с сертифицирани диаманти. Моделите им вълнуват колекционерите от цял свят благодарение на своя красив дизайн, високо качество и издържливост във времето. Bultime ООД е официален представител и вносител на марката за България. Наличните модели може да разгледате на нашия сайт. Freelook. Създадена през далечната 1999 година в Париж, столицата на модата, марката Freelook веднага грабва хората с вкус и любителите на часовници и аксесуари. Цяло френски дизайн на моделите, който приковава интереса в Европа, Америка и Близкия изток. През 2004 година техните аксесуари са най-търсените в Америка. Името Freelook не е случайно. Създателите му влагат в него свободна мисъл и дух, уникален дизайн, изразяващ елегантност и модна перспектива. Моделите им подхождат на стилната и модерна жена. Биготи Милано. Марката Биготи черпи своето вдъхновение от италианския градски стил. Всички детайли са деликатно обмислени и обвързани с италианската мода. Биготи е за мъже с отличителен характер и за дами с ефирна натура. Успешно обединяват в себе си модернизъм и елегантност. Моделите им са за хора, които знаят какво искат. Проектирани са основно за стилни, семпли градски мъже и жени. За всички фенове на аксесуарите с името Биготи важи фразата «Стилът е завинаги». Защо да пазарувате от нас? 100% гарантирана оригиналност. Ние гарантираме, че всички продукти, предлагани от нас, са 100% оригинални и съответстват на най-високите световни стандарти за качество. В сайта на bultime.bg ще намерите разнообразие от стилове, цветове и материали,
за да удовлетворите всеки вкус и индивидуални нужди. Професионално обслужване. Нашите експерти са готови да ви помогнат да изберете и закупите идеалният часовник. Гаранция и качество. Ние осигуряваме при нужда пълен сервиз или поддръжка на продукта, за да се гарантира дълготрайно функциониране на вашите часовници. Bultime е официален вносител на тези 10 утвърдени марки ръчни часовници и постоянно развива своя потенциал и стремеж към качество на достъпна цена. Ние вярваме, че часовниците не са просто уреди за отчитане на времето, а истински произведения на изкуството, които изразяват стил и индивидуалност. При нас ще откриете перфектното съчетание от елегантност, качество и функционалност. Купи от нас онлайн и вземи отстъпка. Открий света на дизайнерските часовници на bultime.bg.